Коя от двете жени е глупава? Първата, защото ютията е изключена. Втори въпрос. Коя врата е безопасна? Първата врата е капан, защото жената е вещица. Ако позна правилно първите два въпроса, харесай видеото, за да затвърдиш. Трети въпрос. Задръж коментар бутона и избери едно от емоджитата. Аз избирам това емоджи. Ако и ти избра него, си вън от играта. Въпрос номер 4. Избери някой от тези нинджа спинери. Аз избирам сребърния метален спинер. Ако и ти избра сребърния, си елиминиран от играта. Ако искаш и ти такъв як спинер, влез в линка в биото ни и се възползвай от нашата промоция 2 за 3, но побързай, остават последни бройки. Последен въпрос. Само 2% от хората успяват да отговорят правилно. Кое е числото на снимката? Напиши в коментарите правилният отговор. А ако искаш още утре да имаш от най-яките ключодържатели,